Да, разбира се. Разбира се. Знаеш, длъжница съм ти. И то голяма. Да. Ами добре, добре. Ще се чуеме другата седмица. Поздрави на децата, на мъжа, на всички. Хайде. Добре, добре. Благодаря ти, Ели. Още веднъж. Хайде, чао, чао. Чао. Къде си? Идвам. Идвам. Чуваш ли какво да се чува около мен? Къде си? Трябваше да си тук преди 5 минути. Идвам. Побързи, защото ако не дойдеш, трябва да идваш с катафалка. Държи се още малко. Къде беше? Едва не умрях. Но се справи, нали? Трябваше да си тук преди 15 минути. Знам, съжалявам. Ти еднопосочни улици са ужасни. Видя ли го е това? Кое? Покрай което минахме. Тази, да. Това му се казва рампа. Разбра ли нещо? Да. Сървърите им са там, вече правят тестове. Значи нямаме време. Нямаме никакво време. Става въпрос за компютърен вирус. Може да срине абсолютно всичко, включително и защитите ни. То пък все едно има някакви. Сладък сарказъм, обаче по съвкуса горчи, така че подходи абсолютно сериозно. Последната мисия беше успешна, разбрахме къде са им сървърите, за жалост никакъв шанс да ги достъпим отдалечено. Това, което ще трябва да се случи е отново полева работа. Трябва да съберем добър екип. Знаеш, мисията е много важна и разбира се, правителството ще отрече абсолютно всичко. Чакай, ние имаме връзка с правителството. Нашата цел е този човек. Той ли е мозъкът на операцията? Не, нещо по-добро. Той е абсолютно никой. Статусът му е достатъчно висок, има достъпи до кода, обаче статусът му е достатъчно нисък. Не му трябва охрана, което означава, че ни трябва само неговия бадж. Самотник, педантик за абсолютно всичко. Мога да ти кажа в колко излиза за обяд, колко ще се бави, така че е прекрасна мишена. Остава да измислим само как ще се справим с охраната. Не може ли да им хакнем компютрите от разстояние? Не е въпрос до хакване, това е жива охрана. И остави другото, ами трябва да минем абсолютно незабелязано покрай нея. И все пак, защо не може да използваме нашите агенти, а трябва да използваме външни? Това е без значение в момента. Трябва да открием правилните хора за тази мисия, като при мамката мисля, че знам кой ще я играе. Тя е една от най-добрите измамнички, които някога сме хващали. Спомняш ли си я? Така го беше умотала този дъртия, че направо ние растуваме пред него, той продължава да иска да е с нея. Сещаш ли се? Знаме тая. Плана включва ли да я качваме на стълба?
Не. Защо? Няма значение. Чудех се дали си още в бизнеса. Ти какво правиш тук? Колко мислиш, че ще изкараш от това? 20-30 хиляди? Има много по-добра оферта. Съмнявам се. Обработвам дъртака последните 6 месеца. Какво можеш да ми предложиш? Първо ме изслушай. Парите са добри и каузата е добра. Виж какво. Ако искаш следващата седмица, когато съм свободна, ще ти се обадя да изпием по едно кафе и тогава можеш да ми разкажеш за благотворителната си кауза. Някак си усещам така, че още тази вечер ще приемеш офертата ми и ще си поговорим за каузата. Ти какво си направила? Тик-так. Решавай. Вторият човек, който ни трябва и е ключов, е този, който ще вземе баджа. Трябва да е много добър. Аз имам разни варианти, обаче те са с много тежко криминално досие и не ми се иска да прибягваме до тях. Имам една идея, но не съм убеден, че трябва да ползваме услугите му. Дай да го видя. Добър ли? Сама прецени. Саша, може да го забаламоса. Идеята ти да се справим с охраната е чрез холограма. Холограма. Да. И имаш човек, живее в България, не работи за НАСА и прави холограми. А той ще се навие ли да работи с НАСА? Ще го питаме. Вързах се към камерите, така че вече те виждам. Мамка му, няма го. Как го няма? Виждам го, че е там. Махайте се, бе! Частна собственост! Даже има и оръжие. Нека ти покажа нещо. И това е холограма. Аз съм Брачет. О, Брачет, радвам се да те видя. Какво става, бе? Какво правиш, бе? Как си? Как е она плешивия? Он е плешивия изчезна безследно. Още ли бачкаш при ония криминалните? Не работя за криминални, работя за правителството, бе, Брачет. Брачет, трябват ни услугите ти, за да генерираме едно лице. Щом Браче да иска, участвам. Брачет, вземи си там една шайба, която ти трябва и ако ти трябва нещо, се обаждаш. Това беше доста по-лесно, отколкото очаквах. Сигурна ли си, че този екип е добра идея? Събрали сме някакви хора от кой въже. Слушай, важно е, че хората имат различни силни страни. Погледни се себе си. Мисъл, грубичък. Много се страхуват от тебе, не разбирам защо. Но пък това ни върши перфектна работа по време на мисии. Аз, от друга страна, всички искат да работят с мене.
Друг е въпросът, че само с това разполагаме. Току-що се чух с Саша, до 5 минути трябва да е тук. Значи я чакаме само нея. А твой човек? Тук е. Къде? Тук. Той въобще съгласи ли се да участва в мисията? Даже сам прояви желание. И какво си направил? Най-накрая. Здравейте! Здрасти, Саша. И той ли ще участва? Аз съм аут. Вие не ми казахте, че ще ограбваме сграда с въоръжени хора. Ако е така, аз изчезвам също. Всички искат да работят в моя екип, а? Само ти кажа, че твой човек се опитва да избяга. Ау, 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 ау. Дори още не сме започнали, а не е добро начало. Този мухлюд не искам да работя. Пак ли почваш? Беше един път. Един път ли? Какво е станало? Ти да не си е бил? Глупости, не съм те докоснал, ти сама падна. Защото ти го ведо рит на стълбата. Така ли се отнасяш с всички жени? И мъже. Беше с маска, откъде да знам, че си жена? Бях с крем за лице и с прашки. За мен си беше маска. А маскиран човек, който краде... Маскиран човек, който краде, какво? Значи, ще трябва да ходим да усъкътяваме хората ли? Чакайте, успокойте се и двамата. Саша, обещавам ти, че той няма да те докосне из пръст. Вярвай ми, знаеш, че когато обещая нещо, си държа на думата. А ти, снощи си говорихме за това отново. Саша е много важна за тази мисия. Добре, вижте, много ми е драго да си говорим и да си бъбрим, но да знаете от мене това няма да се получи. Тия двамата не спират да се джавкат, а на шефката, тя даже не разбра, че отмъкнах портфела, между другото можеш да си го вземеш. Не, друго имах предвид. Имах предвид, че няма да се получи по този начин нещата. Ако щеш ме връзвай, ако щеш ме би, ако щеш ме вкарате обратно в багажника. Аз изчезвам. Ако ще и пари да ми плащате, няма да се навия. Чакай малко, ти не си му казал колко плащаме. Той е крадец. Трябва да е доволен, че не съм го наврял в килия. Ти въобще не си му казал, че плащаме. Ако парите са замесени, може да измислим нещо помежду ни. Някой ден и броенето до 10 няма да ми помага с теб, разбираш ли? Ти да видиш. Хората наистина искат да работят в екип с теб. Щом вече всички сме онлайн, нека да започнем оттам. Как да спечелим повече време, за да може спокойно да извлечем информацията, без мишената да се усети, че баджът му липсва. Остави това на мен. Вече го намерих в Тиндър. Влезем ли в сградата, баджът ще ни свърши работа. За живата охрана обаче дегизировката трябва да е перфектна. Конструирах модел от снимките и клиповете, дето сме направили. Дето се вика, покрива се на 80-80%. Свърши работа. Защо не е 100? Материалът е непълен. Може да имитираш само това, което си виждало, но ако попаднеш на друга ситуация, ще трябва да импровизираш на място. Добре. Надяваме се, че няма да има такава ситуация и всичко ще е под контрол. Ти си сигурен, че можеш да управляваш холограмата достатъчно добре. Сега, холограмата не може да свърши нещо да отвори врата. Трябва да си сложиш на себе си. Холограмата не отваря врати. Ясно ли? Да я облече. Просто слагаш тази шайба на дрехите и тя ти върши работата. Така става право. Значи можеш да го направиш в крайна сметка, ще я облечеш, ще минеш охраната. Не ме съдурча, аз съм дошъл от тук. Пълна. Той не ще е до тук да дойде, камо ли на мисия да го пращаме. Това е приятел, дето го наби наскоро. Може да е план Б. Кой? Аз? Разбира се, само че има един много малък проблем. Много искам, ама нямам никакво желание. Аз не ти казах за плащането колко е и... Не се хабете, няма стане така. Човек трябва да е точно колкото холограмата. Там лакти, рамене, всичко да съвпада, иначе ще стане мъпет шоу. Казах ти, че ще опреш до мен. До тук бяхме с тайната операция. Той ще изтрепе половината град преди да стигне до асансьора само.
после ще се качи по стълбите, защото асансьор няма да работи, ще има първа стълба, 3 човека умират. Втора стълба, още 3 човека умират. Качва се на покрива, още другата половина от града умира. Не губете търпение. Имаме достатъчно време. Ще намерим някой с правилната физика и просто всичко ще бъде наред. Няма ли да вземеш почивка? Няма почивка. За момента трябва да наизустя цялата архитектура. Нали на мен ще разчитате? Този звук не те ли дразни? Много добре ми действа всъщност този звук. Загубих си стрес топката при последната мисия. Това ми е стрес топката в момента. Ти май не мислиш, че ще се справя. Нека те попитам нещо. Кога за последно приключихме мисия успешно? Без ти да бъдеш разкрит. На рампата? Там никой не ме видя. Рампата? Говориш ми за рампата. Рампата беше пълен провал. Не искам да споря с тебе. Не искам да споря. Да, защо изобщо спорим, след като всяка моя реплика те кара да броиш до 10? Този път дори не бях почнала да броя. Знаеш какво? Разбираш ли, че всъщност тук става въпрос за нещо по-голямо от нашата къвга? Милиони хора ще бъдат засегнати, ако този вирус бъде пуснат. Така. А знаеш какво ще се случи с нас? Ще бъдем тотално прецакани. Нямаш си дори на представа колко прецакани ще бъдем. Затова в момента съм в това състояние. Просто искам всичко да протече по план, гладко. Да имаме информацията, да си отдъхнем след това. Разбирай, търся максималния резултат. Максималният резултат, глупости. Искаш някой да те чака да търсиш и да мислиш оптималното решение, някой път това ще ми изяде главата, както за малко не стана оня ден. Човече, вече не знам дали да се смея, дали да плача с тебе. Ти наистина не разбираш. Не разбираш колко е важно това. 15 минути мрънкаш ми за рампата, не знам колко пъти вече тази рампа ще я чуя. 15 минути съм закъсняла. Съжалявам. Мислиш ли, че ми е кеф да съм длъжница на Елена? Коя Елена? Знаеш коя е Елена? Елена от главното. Елена. Значи положението е сериозно. Да, сериозно. Имам да ви казвам нещо. Всъщност имам една добра и една лоша новина. Да, Саша. Оня клъвна и иска да се видим. Това е добрата новина. Лошата е, че утре му е последният работен ден. После проектът му приключвал и той се маха. Пак ще го играеш героя, Майя. С това окей ли си? Аз съм един окей човек. Друг път. Да действаме, защото след малко ще получа криза. Очаквам всички да действате по план. Знаете си ролите. Имаме само един шанс, така че не се провалите. Устройството е готово, ама времето е твърде малко, не знам дали батерията ще издържи. Минута, максимум 2. Горе-долу... Това ли е максимума? 2 минути? Не е това, което очаквах. Ама с това разполагаме добре. Ще се справим. Не. Спри веднага. Махни го. Остави го долу. Не. Разбра. С нощи говорихме за това. Без пистолети не отивам на мисия. Тази мисия е по-различна. Защо? Остави го първо долу и ще ти обясня. Първо, с нощи си говорихме, ще работим заедно, по план. И какво ми каза ти? Нямаш проблеми. Може да разчиташ на мен. Както винаги, да. И аз разчитам на теб. Затова тия двете остават тук. Аз и ти сега ще тръгнем, защото ще закъснеем иначе. Не смай си в настроение. На ръба на нервна криза съм. Айде. Ще се оплача на HR-ката. Нареди се на опашката.
Всички на позиция? Очевидно. На позиция съм. Не се притеснявайте. Ако се провалим, правителството е одобрило ядрен удар по сградата. Не го слушайте, просто е изключително развълнуван, че участва в поредната тайна мисия. В момента, в който той излезе от сградата, започва обратното броене. О, Викторе, много си е стъпал за обяд днеска. Да, имам среща с една много яка мацка днеска. Среща, казваш? Ще я покажа. Я да видим. Откъде намери тази красавица? В Тиндър се запознахме и тя ме покани на среща. Аз много отдавна не съм бил. Така в Тиндър каза, значи набързо. Ние само се запознаем този път. Няма... Сериозна работа. Добре, хайде тогава успех. Айде, ще ти разказвам после да не закъсня. Готови. Шоуто започва. Дано да стане, дано да стане, дано да стане, дано да стане. Викторе, много бързо е. Ако си отвориш устата, да знаеш, че ще излезе станаха ли твоя глас. нещата? Няма да е... Ти успя да се преблечеш ли вече? Толкова лошо положението. Нищо бе, човек. Това е Тиндър, значи не го вземи пред сърце. Един път става. Не искам да развалям купоната, стресирам, не, батерията ти вече е на чао. Следващия път ще вържи. Само няма да се притесняваш. Окей. Какво наред? Да. Айде, бягай на работа. Чакай, че ми звъня по телефона. Ало. Какво? Припаднал някой? Отвънка? В парка е припаднал някой. Къде бе? Да, не, тук всичко е наред, не се притеснявайте. И бързата работа с Ран за майстор. За къде бързат тия хора, брат, че така, ако ми мълчиш и ми бързаш, и аз ще я те зарежа в този Тиндър. Важно кучетата да се хранят под режим. И нужно е да имат около 30 до 32% протеин в храната. Остатъка е въглехидрати и мазнини. Тъй като това им се отразява на козината и когато ходят до тоалетна, трябва да се наблюдава каква е консистенцията. Че много съм чел по въпроса. Вътре съм. Минаваме към фаза 3. Аз съм вътре. Сега мога да го сваля да ти го покажа само? О, не, няма нужда. Няма нужда да ми го показваш. Трябва да ме ориентираш. Тук има много бюра. Един момент да погледна референтните файлове. Те първа? На мен тук ми се пече яйце на дупето, а ти те първа ще проверяваш файлове. Караш ме да броя. Аз съм програмист, но работя в маркетингова агенция. Саша, и правим, можеш ли да направиш нещо по въпроса? Подкаст имам. Имам идея. Кажи ми какво е първото нещо, което виждаш на бюрото си. Та мацка има ли канал в YouTube? Аз тази за актриса. Има микрофон. Чули? Търсим бюро с микрофон. Зареди си от някъде холограмата, ако е възможно. Да живее Европейския съюз с унифицирания стандарт за конектори. Ти покажа, имаме албум. Не, няма нужда. Нямам и баджа. Сигурен ли си, че не си го забравил в тоалетната? Файловете са копирани. Ще ми трябва време да сляза. Не, Саша, задържа го още малко. Виждам го, че е напрегнат. Че имам среща. И беше с мен. И сигурно е паднал по пътя. Трябва да го намеря, извини ме. Хора, той тръгна. Направете нещо.
Викторе, има нещо на земята. Ох, слава Бог, това е това. Виж, че се намери. Аз се притегло. Улекна ми. На мен също. Ох, много е стрикно в работата, ако го бях загубил. Оле, какви скандали. Нищо, да пини си. Окей, добра работа. Среща след половин час. Искам да благодаря на всички и да ви кажа, че свършихме много добра работа. Мисията беше успешна. Нямате си на представа колко хора са в безопасност благодарение на нас. Абе, колко мислиш, че взима един подкастър? С 2 милиона последователи. Да, знам, 100, 200 милиона, нещо такова. В момента, в който шефовете му разберат откъде изтъква информацията, той ще се изпари. Така че не искаш да си около него. А като казахме изпари всъщност, много важен въпрос, да, благодаря за вниманието. Парите, къде са парите? Те са ви преведени още същата вечер. Ма как така са преведени? Аз не съм си давал сметката. Много си смотан. Ау. Вече са преведени в офшорни сметки на твое име. Еми, айде на здраве. Все още сме на работа. Ега си работата. Добра работа свършихме. Да се насладим на парите. Това ли беше само? Няма ли ми викнете пак нещо? Мацката, няма ли? Да, това беше, но щом имаш интерес, всъщност се задава една мисия. И има свободни места в екипа, ако вие сте заинтересовани. Следващия път ще искам освен пари и личен автомобил. Иначе... Ние може ли да намерим такъв с по-голям багажник? Всъщност, аз се шегувах ви от шега, не разбирате ли? Каси хората, значи... Изчакайте ни за момент, имам да поговоря нещо с теб. Без теб нямаше да се справим, Ди. И всичко мина по план. Нали всичко мина по план? Аз ти казвам, когато всичко мине по план, просто всичко минава по план. Обаче знаеш ли какво? Дори да не мине по план, винаги ще ти пазя гърба. И винаги можеш да разчиташ на мен, ще те измъквам от каквито и да я кажеш. И аз ти обещавам винаги да се забърквам само в каши, от които да можеш да ме измъкваш. Мама, и какво си пожела, бе? Чух се с Елена. Между другото, много са доволни отгоре. Всичко е топ. Обаче ми каза, че с мъжа и заминават на море и ще трябва да използва услугата. Ще трябва да й гледам двете деца в следващите 5 дни. Аз се сетих, че имам задачи за следващите 5 дни. Така трябва да тръгвам. Значи, виж какво може да направим. Ако ти ги намираш, аз ги свалям и скопчвам каквото трябва от тях. Харесва ми как мислиш. Обещай да не ми буташ стълбата обаче. Имаш пълното и абсолютно думата залагам си. Само пари няма залагам. Думата обаче си я залагам. Що сме и в колата? Да знаете, че колата е заключена все още. Стойте си там. Аз имам клаустрофобия, какви са тия неща? Никога няма да ни дадат парите, нали?